Ето как да потренираме малко с хвърлянето на пясъчни турбички. В случая използваме 2 кг. В игрите са по 1, но работим с каквото имаме. Ако имате с 1 кг, супер. Пясъчни такива за тежести за крака, примерно. Отиваме на около 6-7 метра от, както и при делвите, и при всичко, което е свързано с точност, в игрите е някъде на около 7 метра. Отиваме на около 7 метра. Може да сме си сложили балансьор, който се използва по принцип за баланс. Слагаме отгоре една тежест и по този начин имитираме тази кошница, в която хвърляме. Има два варианта. На някой им е по-лесно да хвърлят с една ръка. На мен лично винаги ми е по-добре с две. По този начин само силата трябва да си нагодя, защото винаги точността е там. Само силата. Дали ще е силно или слабо. Хоп. Да, ето тази беше къса. Разбира се, заради това, че са тежести, тя ще се накланя на други страни. Ако нямате такова или искате по друг начин да го упражнявате, можете да махнете това, слагате това. Не забравяйте, че трябва да е на някакво вдигнато от земята като височина, защото там е по същия начин. И пак така отиваме назад и хвърляме. Къса и пак. И така.